към всички вярващи, които са в Мала Азия. Спомните си минали път, проповядвах върху предните стихове от 3 глава, от 8 до 12. Днеска продължаваме с от 13 до 17. И отново да напомня цялостното послание на Петър. Всичко, което ни казва в това послание и това, което сме чули и досега, и което и в следващите глави ще видим заедно, през следващите седмици, целта му е да обучи, да укрепи, да насърчи, да помогне на вярващите, които предполагаемо, вероятно много, ще минат през трудни времена, ще минат през гонения, ще минат през изпитания, през хули, може и смърт, заради Христос. Петър насърчава вярващите да подражават на Христос и в характер, и в действие. Миналата неделя разгледахме как вярващият човек подражава на характера на Христос. Петър ни обещава да бъдем единомислени, състрадателни, братолюбиви, смирени, да не връщаме на злото със зло, а напротив да благославяме. Дори неприятелите си. И тук е големия въпрос. Ама защо да го правим? Защо да имитираме Христос? В нашата култура да имитираш някого, дори се гледа на него като нещо лошо. Нещо негативно. Защо да имитираме Христос? Да не би да спечели някакви точки за спасението си по този начин? Или да се почувстваме по-добре психологически? Виж, аз прилича на Исус. Надеждата ми е днешната проповед да помогне да си отговорите вие самите чрез Божието Слово на този въпрос. И тук преди началото на проповедта е добре да си дадем сметка за нещо. Къде съм аз спрямо Бога? Нека всеки от нас да се запита. Къде съм аз спрямо Бога? Много се радвам, че сме в църква заедно, много се радвам, че хора ни слушат и онлайн. Но къде стоя аз спрямо Бога в взаимоотношения? Имам ли взаимоотношения с Него въобще? И ако имам, на каква ситуация са тези взаимоотношения? Проповедта призовава вярващия човек. Този, който е решил да следва Христос, дори на висока цена, да го следва. А какво би чело някой, който не е сигурен какъв е? Дали обича Христос, дали го харесва, дали му вярва, дали се е покорил на неговата воля, дали е решил до живот да го следва. Това са все нюанси в живота, които може всеки от нас да ги има. Аз не знам къде сте вие. Вие знаете къде сте спрямо Бога. И Бог знае къде е спрямо вас. Но ако си в такава позиция да не си сигурен, слушай проповедта и мисли си. Проповедта се стреми да очертае картина. Картина на това как християнинът следва да живее в една враждебна на Бога среда. И каква е причината, още по-важното, каква е причината Бог да желае от вярващите да постъпват по един привидно нелогичен или неочакван начин за мен, за човек. Нека се помолим, приятели. Господи святи, ето покланяме ти си сега, татко. Покланяме ти се с всичко и с песните, и с молитвите, и с словото, което Господи идва от тебе. Отново ние го говорим един на друг, отново се насърчаваме един на друг. Моля те, Господи, дай сили на всеки един от нас да живее съобразно това, което вижда, че е добро пред тебе, Господи. Още повече, ако сме решили да те следваме. Моля те, Господи, дай покорство на всеки един, който е решил да те следва и силата да го изпълни. Моля те, благослови своето слово сега и говори на всеки един от събраните тук и събраните онлайн. Моля те, Господи, нека твоите думи да бъдат изговорени. Отмъкни всяко нещо, което е грешно и неправилно, Господи, което аз бих добавил. Моля те, Господи, въздържи устата ми, ако кажа нещо, което не е редно и което, Господи, ти не би казал. Благодаря ти, Господи, с това, че ти си верен и че твоето слово устоява до века. Амин. Ето си бъркаме за сечивото, което всеки проповедник в 21 век използва. Казвам го с ирония, разбира се. Дистанционното, което ще ми помогне да снимам тези слайди. И още малко забавяне преди да започнем. Много желая да ви помоля за нещо. Задайте си следния въпрос. Между другото, не знам дали се казва да размишля или да размисля. Искам да кажа размишлявам, ама като заповедно, да не знам как е точно правилната форма, но да размишля. Нарочно го написах така, без да знам дали е вярно. Мислете,
Кое нещо в живота на даден вярващ човек, когато знаете, че, за когото знаете, че е вярващ, кое е нещото в този човек, който следва Христос? Кое е това, което ви е впечатлило най-много в миналото? Сигурен съм, че всеки от вас познава някой човек, който се чуди от този човек. Как така? Нека да стои този въпрос, молбете ми, след всеки един за себе си, разбира се. Ето текста от днес. Първо Петрово, 3 глава, от 13 до 17 стих. Нека да го прочетем заедно. Ако имате Библия, между другото, приятели, може да отворите на Първо Петрово и да следите с мен. Това е от новия превод. И така, Първо Петрово, 3 глава. И кой ще ви стори зло, ако сте предани на доброто? Но дори да страдате за правда, блаженни сте. И не се страхувайте от никого и не се безпокойте. Свято почитайте Господ Бог в сърцата си и бъдете винаги готови с кротост и уважение да отговорите на всеки, който иска от вас обяснение за вашата надежда. Нека съвестта ви да е чиста, така че да бъдат посрамени онези, които ви оклеветяват като злосторници и хулят доброто ви поведение в името на Христос. И ако е такава Божията воля, по-добре е да страдате, понеже вършите добро, отколкото понеже вършите зло. И така, кой ще ви стори зло? Кой ще стори зло на един човек, който се стреми да живее в мир с всички хора, да помага на своите съседи, да си плаща данъците, да се покорява на всяка власт, да е любезен? Това е християнинът. Това ни заръчва Петър в цялостното си послание. Мъжете и жените да се обичат горещо един друг, жените да се покоряват в любов на мъжете си, мъжете да положат живота си за своите жени. Кой би ви сторил зло, ако сте такива? Логичен въпрос, Петър го задава. Логично и естествено е, ако човек живее по този начин, да има много по-малко грижи и проблеми, говоря средно, говоря общо, говоря за конкретна ситуация. Ако аз не върша злини и нямам врагове заради тези злини, ако аз отнася любезно към хората около мен, много вероятно и те да се обръщат към мене със сърце прочно, със същото. По принцип говорим. По-малко конфликти, по-малко напрежение. Нека да видим от Божието Слово, от Стария Завет, притчи, 5 глава. Нечестивият ще бъде хванат от собствените си беззакония и с въжетата на своя грях ще бъде държан. С други думи, лошите житейски избори имат своите логични и печални последици. Нормално. Или един друг текст в Числа. Това е третата книга на Библията, ако не се лъжа. Господ заръчва на Израил как да постъпва по неговата воля. Това е контекстът на този стих. И Числа 32 глава, 23 стих. Но ако не направите така, както аз ви казвам, ето ще съгрешите пред Господа и да знаете, че грехът ви ще ви намери. Злото в нашия свят почти винаги е следствие от греха. От следствие, което е очаквано и което не бива да ни изненадва. И старайки се да върша Божията воля, бих очаквал, по принцип, отново казвам, да избягна голяма част от естествените последици на греха в нашия свят. Забележете думата в зелено, предани. Ако сте предани на доброто, кой ще ви стори зло? Думата предани в гръцкия текст е зилотес. Тук имаме две гръцки чеда, агапи и агапи. Надявам се да го казвам правилно, правете ме приятели. Зилотес. Сигурно думата зилоти или зилът, или как беше на английски, ви е позната в онзи смисъл. Това е една група, бих казал, религиозна, но той е по-скоро социална, може би. Екстремисти, провокатори и, как да ги нарека, терористи, може би, по днешните така, стандарти. Група хора юдеи, част от юдейското общество, които толкова силно са обичали своята родина и своя народ, бих казал фанатично, че са били готови на всичко за нея, за да освободят своята страна, своята земя и своя народ от римската власт, която ги поробва и която е мерзка, защото е езическа. Дори на цената на убийства, дори на цената на насилие и загуба, дори на своя си живот, те са били готови и са се стремели да освободят страната си. По всякакъв начин. С бунтове, с атентати срещу високи личности, някакви там управници в римската власт. Фанатици, зилоти.
И забележете, Петър ни казва, ако сте така обичащи правдата, доброто, кой ще ви направи зло? Обичайте правдата с подобна сила и с такова постоянство, както животите. Много интересно сравнение, много интересна дума използва. И продължава нататък. Както стоя цъка, разбира се. Мъчета, може ли да видите защо цъка? Това пособие, ако някой спира, защото там нещо не работи. А, така. Благодаря. И казва, но дори ако пострадате за правда, вие сте блаженни. Не знам дали сте като мен, но аз години наред съм си блъскал главата. Какво означава си блажен? Чел съм го грешно блажен, което не е това, очевидно. И какво означава блаженство? Нали, блаженство го разбираме. Блаженство е някакво приятно състояние, някакво невероятно хубаво състояние. Между другото, сега правим неделното училище, знаете, за средно големите ни дечица в църква. Онлайн, 5 часа всяка неделя, даже тази неделя ще има, разбира се. И миналата седмица учителя неделния, понеже изучаваме и блаженствата от Лука. Тази версия в Лука, която е описал евангелистът. И там учителя зададе въпроса, деца, какво е да си блажен? И едно от дечицата веднага вдигна ръка онлайн на Zoom и каза, блажен е някой, който няма много дрехи и пости в пустинята. Това е разбрало детенцето, разбира се. Забавно е, но очевидно не е това да си блажен. В речникът, това е част от българския речник, разбира се, българска дума, пише човек да е благословен, щастлив, човек за завиждане. Има допълнително нюанс културен отново гръцки език. Знаете, всеки език се оформя от културата си, която пък се оформя от преобладаващата вяра, бих казал, в тази култура. Гръцката култура е политеизъм с всичките им божества, които, знаете, са висяли там на онази планина Олимп, на най-високия връх. Та, състоянието на божествата на Олимп в езическата мисъл е това състояние на блаженство. Онези божества, които се бият помежду си и така нататък, но въпреки това пият нектар и те са състояние на блаженство. И ето Петър казва, вие сте като това блаженство. При това, ако страдате за правда, то ако страдам, аз съм блажен. Доста парадоксално бих казал. Но вижте какво казва и самия Христос. Блаженството. В Матей 5 глава ще цитирам. Блаженни гонените за правда, защото е тяхно небесното царство. Блаженни сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мен. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Парадоксално наистина и Петър, и неговият учител Исус заявяват, че сме щастливци, ако ни гонят заради правдата. Защото голяма е наградата ви на небесата, казва Христос. Защо да имаме голяма правда на небесата, награда на небесата, извинявайте, поради страдания? Слушайте и опитате да намерите отговора. Текстът продължава. Не се страхувайте от никого, когато страдате и когато ви гонят. И не се безпокойте. Думите са приблизителен цитат, разбира се, ползвах речници и помощни ми коментари, от книгата на пророк Исаия, от 8 глава. Текстът там гласи нещо с друго звучение, разбира се, но мисля, че Петър абсолютно правоверно го цитира. Ето как звучи в Исаия. Да не наречете съюз всичко, което тия грешни люди наричат съюз, и да не се боите от това, от което те се боят. Нито да се плашат. С други думи, не бъдете като езичниците, не бъдете като народите, които са около вас. Вие сте специален народ, който аз съм избрал, за това сте специален. Не бъдете като тях. Не се плашете, както те се плашат, и не се бойте, както те се боят. Но като всеки човек е нормално аз да се страхувам за своите близки, за своя дом, за живота си. И за това, че мога да го изгубя, разбира се, всяко едно от тези неща. А още повече, ако това е несправедливо. Ако аз съм добър човек, според човешките стандарти, и въпреки това страдам. Или изгубя някои от тези неща, които са ценни. Те са ценни неща. Обаче, за човека, който смята като най-скъпото, най-важното нещо за себе си, Христос и взаимоотношенията, които той е придобил с Бога. Поради всичко, което Бог е направил с нас, което аз съм направил за Бога. Ако смятам, че това е най-важното в живота ми,
Това нещо никой на този свят не може да ми го отнеме. Никой човек не може да ми го открадне. Защото този, който ми го е подарил, е най-силен. Да, възможно е Бог да допусне ситуация, в която вярващия човек несправедливо да бъде ощетен, обруган, наклеветен, затворен в затвор или убит. Но тези ценни неща, които са изгубени, в крайна сметка са несравнимо по-малки, по-малко ценни от съкровището, което вярващия човек има и което никой не може да му отнеме. Това казва Петър тук. Има хора и днес, освен във времето, за което Петър, хората, на които пише в това време, които са загубили много ценни неща, защото на живота си, заради Христос. Има и днес такива хора. Аз благодаря на Бога, че ние живеем в страна, която е на запад от една граница, няма да казвам коя, а някъде към Турция. И живеем в относително мирно общество. Но има хора днес, които са в Индия, в Пакистан, в арабския свят, които в тези общества, ако останеш християнин, и го оповестиш на всички, е равностойно да изгубиш дома си, роднините си, които ще се отръкат от теб и може би дори ще те убият. Просто за това, че кажеш, аз вярвам на Христос. Около нова година, за да не звучи голословно или някаква пропаганда, около нова година, един от примерите, мисля, че беше в Пакистан един човек, имам. Имамите са човека, който проповядва по Корана в петък. Тоест това е не е като свещеник, но е, всеки може да бъде имам, който разбира се знае да говори от тази книга. Един имам, не знам каква е предисторията, намира Нов Завет и го чете. Между другото, мюсюлманите почитат Новия Завет, Инджил, така му вика. Свята книга е и човекът, не знам каква причина е чел, и по Божията милост се обръща към Бога. Той става вярващ в Христос. И разбира се, това не може да се скрие много лесно, макар че разумно се крие по неизвестно време, защото това, което се случва на него, така че вие се кажа сега много често. Пример. Казва на жена си, жена му разбира се е възмутена, хваща всичките им деца и се изнася при своите родини. Малко по-късно съседи се чули какво е станало, събира се тълпа и го бият. Бият го до смърт. Това е преди нова година. Предполагам, че не сте го чули по новините. Това е, не е hate crime, както викат американците, които са много чувствителни, или Западна Европа. Дори не сме го чули. А това е чудовищно. Човек е убит за един ден, откакто някой е разбрал. Уви, това се случва. И ето Петър увещава вярващите в Христос, не се страхувайте от никого и не се безпокойте. Малко парадоксално. Но истина. Ще бъдат посрамени онези, които ви клеветят като злосторници. Защото се застави чиста, разбира се. Започва стихът. Не знам доколко сте изкушени от старата история, историята на Рим, историята на първи век, когато и тези неща се развиват. Живота на Исус е тогава, първите християнски църкви се създават по това време, в една враждебна политистична култура, която е и тоталитарна. Императорът е всичко. Църквите много бързо, като пожар, буквално се разпространяват, се дават се на всеки голям град. Някои от посланията, които четем, са точно към такива църкви, които са основани или лично от апостол Павел, или от Петър, може би, или от другите вярващи хора, част от първата църква. Скоро дори самия град Рим, който е бил нещо колосално за това време, не знам бройка какво беше, но много хора. Дори там има множество християни. Предполагам, че всеки един в Рим е познавал някой, който се нарича християни. Или е чувал, че някой там от съседите е такъв. И разбира се, веднага тръгват слухове, какви са тия странни хора. Започват слухове, например, че християните са атеисти, т.е. безбожници, защото отхвърлят множеството божества, разбира се. Какви са тогава? Ми не вярват нито едно божество. Слух, неверен, но се разпространява. Или че са социопати, т.е. такива саможивци, които са нещо вече увредени тук. Понеже не участват във всички нормални човешки тържества, например, принасянето на жертвоприношение и после вакханали и оргии и така нататък, които се пъсват някои от тези ритуали. Социопати. Как може да участват в такива неща? Или ги обвинявали, понеже ядат човешка плът, че са канибали. И че пият кръвта на бебета. Защо? Защото знаят
че някакъв си там Христос, според слуховете, те му се кланяли и пиели кръвта му след това, защото Исус е бил бебе. Слухове, които се разпространяват. Или пък, че християните, като се оженят, са такива, как се казва, кръвосмешителни бракове. Защото са брати и сестри, които се женили един за друг. Слухове за ненормалност и извращение, като пожар също в целия град. Разбира се, доброто поведение заради името на Христос, както казва и стихът, и по-близкото познанство с някой, който е наистина вярващ човек, веднага може да обори такива слухове. Това е безумие. От сега историята знаем какви са били първите християни, знам, че това е пълно глупост и лъжа. Но не пречи такива слухове да се разпространявали то широко. И да са хулели християните заради неморалното поведение, което има. Много е възможно и днес да се ширят слухове, ако някой знае, че ти си вярваш и следваш Христос, но не знаят какво точно означава, да мисля, че си всякакъв. Не се очудвайте. Нищо ново под слънце. Няма как да спрем лъжливите слухове, защото сме християни. И може да плаваме само на Бога за това нещо. Бог дава милост към хората, които вярват на тези лъжи, или хората, които ги разпространяват, поне са наши врагове. Петър ни призовава да устояваме. Да стоим търпеливо. Защо? Защото, пише, ако е такава Божията воля, по-добре да страдате, понеже вършите добро. И не защото вършите зло. Бог допуска понякога неговите деца да бъдат, да страдат, да бъдат преследвани. Християнската история от първи век до сега, буквално до нова година, която ви разказвам, най-вероятно днес може да се случи нещо подобно също. Християнската история е изпълнена с много-много хиляди, милиони хора, може би, които са пострадали заради Христос, които са загубили живота си заради Христос. Безчетните измъчвани първите векове, умъртвявани, защото са вярващи в Христос хора. Ние почитаме в най-различни празници, знаете, църковния календар на църквата. Всеки ден почти има име, което си спомняме, което най-често е загинал за вярата си. На гръцки думата, която се използва за описанието на тези хора, е мартирус. Знаете английски, ако ползвате по-редовно, мартир е мъченик. Българската дума е мъченик. Но думата на гръцки не означава мъчение или който стърпява или нещо такова. Означава свидетел. Някой, който свидетелства за случая за Христос. Всичките мъченици са свидетели за вярата. Ако е такава Божията воля, тези хора са се превръщали в свидетели, мартири, мъченици. И вместо да си мислим защо Бог го допуска, защо пък на мен, аз съм добър човек, може да спомня пример на тези хора. Ако това дойде до теб, Господа ми не дава, защото сме слаби. Но ако дойде до теб, ако дойде до мен, нека да не се питаме защо, защо аз, защо сега. Защо си спомня с тези хора? Разказите за животите им са полезни за душата. За да видим как са издържали. Въпреки, че е нещо, което не може да се издържи. Мъчение или смърт. Пример за нас. Но с поведението и търпението си, при несправедливото отношение към тях, тези хора, и дай Боже и ние, ако изпаднем в тази ситуация, те са прославили Христос. На един загиващ свят. На един свят, който не познава този човек и този Бог. Те са прославили Христос пред света. И текстът продължава. Тук между другото да вметна само, не знам дали забелязате, но съм изпуснал един стих. В Петър има нещо интересно. Някакси използвани такива симетрични начини на изразяване. Нещо, което казва в първа глава, го казва и в пета глава в някакъв друг контекст. Нещо, което го казва в началото на главата, може да го чуете и в края. Или пък и този, и предния стих бях така. Пишете, нещо, което се пише в първия стих, го има и в последния пасажа. Та, 15 стих е с друга мисъл. Нарочно използвах само тези, които говорят за тази тема. Та, в 17 стих виждаме как завършва това. Ако е такава Божията воля, нека да имаме търпението. И нека Бог да ни дава сили да изтърпим. Поради това, което вършим, доброто заради Христос. Та, 15 стих сега започва така. Свято почитайте Господ Бог в сърцата си.
Между другото, това е в новия превод, в ревизираното издание, което е и част от тази стара цариградска библия от 19 век. Там е малко по-различно и интересно, най-вероятно вариация в текстовете, в всичките манускрипти, които имаме запазени хиляди. А в ревизираното издание пише: почитайте със сърцата си Христос като Господ. Но нека разлика в значението, но не е голяма, виждаме. Да почитаме този, който заслужава. Да почитаме в сърцата си. Бог е баща и приятел на всеки вярващ в Неговия Син. Това го пише в Божието Слово. Това е истина, която Светия Дух е разкрил на нас. Цялото човечество. Бог е наш баща, ако аз съм приел да бъда Негов син. Ако ти си приел да бъдеш Негова дъщеря. И Бог е мой приятел. Той се страдава с мен, той знае моите муки и той ми помага. Ако един приятел би помогнал. Това понякога би могло да подхлъзне човек да си мисли за Исус като за просто някой от неговите други приятели. Като за аверче. Простете ми за жаргонната дума. Склонни сме да се подхлъзнем. И то може би традицията, в която ние самите в момента в тази зала се намираме. Нашите православни братя и нашите католически братя нямат тази склонност да смятат Исус за просто приятелче. Те го гледат с другата пък крайност, че той е всемогъщ и страшен, едва ли не тиранин, когато ние трябва да се поклоним винаги с много страх. Но ние имаме, говоря за протестантските и то може би някои традиции и деноминации, може да имаме склонността да изпаднем в заблудата, че Исус е много приятел. Мога да си говоря по всяко време с него и той ми помага за всичко. Само на някакъв асистент. Това пренебрежение към Бога, или бих казал опошляване на Бога, вече е вредно. Разбираме го всички, сигурно са. За потвърждение на това, нека да използвам Божието Слово. Казва го ясно, мога да го тълкувам дори, че е очевидно. В книгата към евреите на незнайния проповедник, може би Върнава, може би Павел, може би друг, в 12 глава пише: приемаме царство, говорим на вярващите хора. Ние приемаме царство, което не се клати. Нека бъдем благодарни и така да служим благоугодно на Бога с благоговение и страхопочитание. Защото нашият Бог е огън, който пояжда. Важно е да познаваме какъв е Бог. С Бог шега не бива. Бог не е просто моето приятелче. Той е моят добър приятел. Най-ценният ми приятел. И моя баща. Моя спасител. И това е така не защото аз съм направил нещо, а защото той по своята милост ме е допуснал до себе си. По негова милост ние сме негови приятели, ако сме приели от него подадената ръка. И ние сме негови осиновени деца. И ние го почитаме свято в сърцето си. Точно в това взаимоотношение. Преди малко пяхме песента: отдаваме ти почит, чест и слава, обичаме те, татко наш. Виждаме и двете страни на това взаимоотношение, за което говорим сега. Това е също като с човешките деца. Тези от нас, които имат деца или пък които са виждали близки взаимоотношения между дете и родител. Много ясно виждат отношението на детето към своя баща. То не е като към някакъв тиранин, очевидно. То е близко, то е любящо. И то е интимно, бих казал, толкова нежно. И разбира се, веднага може да видим, когато границата между уважението и почета към родителя, към бащата или майката е премината. Когато детето се отнася с неуважение или с това нещо, което вече е грях, бих казал. Почети баща си, майка си, си спомня сега. Много лесно може да видим в човешките взаимоотношения. По-трудно ни е към Бог, защото Бог ни казва, че е наш баща и наш родител. И същевременно е огън. Да. Приложение. Може би нещо по-практическо. Как да живея тази почет към Бога, към Христос? Запитайте се, всеки един от нас, който вярва в Христовото име. Как се отнасям към Него в ежедневието си? Не е сега в църква, сега разбира се, сме уважителни и с страхопочитание седим и слушаме Неговото Слово. Как се отнасяме във вторник вечер или в сряда онлайн във Фейсбук? С какви думи го описвам? В странични разговори, които не са пряко свързани с проповядването или с четенето на Словото. Как се отнасям към Неговите думи, към Библията? Ежедневно. Дали с внимание, уважение
Разбира се, не като към идол. Божието Слово не е точно това, но това, тази хартия, едно умряло дърво и мастило, е символ и то е осъщностено онова Божие Слово. Съдържа в себе си, е впито, пропито с Божието Слово. И отношението към този предмет не е като, като към идол, но е като показващо външно моето уважение към Словото, което тези страници съдържат. И към този, който да, тези страници написани. Дали се шегуваме с стихове в Библията? Не знам дали сте вие самите или били сте свидетели. Да използваме стихове от Библията в някаква друга ситуация, която все едно стиха говори за нея, ама не говори въобще за нея. Тоест преиначаваме Божието Слово и звучи шеговито. Защото сме свикнали да цитираме едно и също, в един момент ни става като тавтология. Но мисля, че това е полезно за нас. Почита към Божието Слово, което е спасително за нас, мисля, че не е подобаващо да се шегуваме с него. Може би да ви кажа лично аз какво съм приел за себе си, сами аз. Не казвам, че трябва да се прави това нещо от всеки от нас. Не е законнически по никакъв начин. Но понеже обичам Бог, понеже знам, че действията, механичните действия на нещо, повторени много пъти, в този момент създават нещо вътре в мен, което не е материално. Създават някакъв характер, създават някакъв навик, създават някаква добродетел, надявам се. Та, казвам съм си и на себе си, че никога не бих оставил това, този предмет на някаква мръсна маса, някъде, където има нещо разлято и каквото иде. Или не бих оставил на земята, където бих могъл да я стъпча с мачка. Аз съм малко и маняк на тема книги, но не е това. Книгата, хубаво да е книга, но това е Божието Слово. Никога не си позволен да оставя на земята. Просто това казвам Божи по този начин да почитам. Може би всеки от вас ще си намери нещо друго, ако вие почитате Бога, да му го покажете. Но действията създават навици. Нещо, което е полезно да запомня. Добре, 15 стих продължава. Бъдете винаги готови с кротост и уважение да отговаряте на всеки, да отговорите на всеки, който иска от вас обяснение за вашата надежда. Християнинът е длъжен да защитава истините на своята вяра благоразумно. Следва да се опира, и пак влизаме сега в гръцките елинистични истории, да се опира на логос. Логос означава слово, дума, разум. Всякакви неща. Всички науки, нали знаете, завършва на логия, логос. Наука, нещо, което е разумно. Следва се опира на думи и на разум, на понятия и на мисли, за да разясни своята вяра, да разясни своята позиция. Защо вярвам на този, когато вярвам? Отново културната картина. Образованият грък тогава, в първи век, е считал, че умният човек се отличава със способността да дава такова разумно обяснение относно своите действия, относно своите вярвания, вяра. И по този начин се е говорило за високите неща. В Аеропага, в центъра на всяка там града, на всеки град, на гората, там са говорили за кое е истина, кое е важното, кое е същностното и кое е лъжа, кое е измама. За онзи свят това е бил начинът, по който те биха разбрали им, че неподятното за тях послание на едни евреи, които вярват в една странна книга за тях. Аз като вярващ днес в 21 век съм призван да имам същата способност. Аз съм длъжен да знам точно в кого вярвам и какво е това негово учение. Длъжен съм да го обмислям и да мога да го изложа разумно. Да помогна на друг човек да разбере какво вярвам. Говоря за основата. Не говоря за всичките неща, които може да изучите в 5 години в богословско образование. Говоря за вярата, за основата. Вярата е лична. Ти не можеш да придобиеш от твоите родители или да живееш заедно с тях, вместо тях, покрай тях. Не можеш да наследиш, поне си живял поколения наред в страна, т.е. поколения наред хората са живели в тази страна и са вярвали в Христос. И ти по индукция и ти ставаш вярващ. Не става така. Вярата е лична. А лично е много силна дума. Не е просто, че е мое. Личност, т.е. аз го разбирам самия, какво е това, в което вярвам. Кой е този, на когото се доверявам за целия си живот и за живота си след този живот. Гръцката дума, извинявам се,
за отговарям е апология. Което си е не просто отговор, както ни го казва в нашия език, а това е точно термина за тези разисквания. Как се аргументираш, как изразяваш мотивирано и ясно и убедително това, което искаш да кажеш. Всеки вярващ е призован, независимо дали е образован или не е образован, да разбира своята вяра и да познава този, в когото е повярвал. Така, че да може да го изрази с думи. Ако не можеш да го изрази с думи, значи не знаеш в кого вярваш. И това се дразня аз лично на някои други традиции, християнски, които казват, всичко е едно таинство, всичко е едно неразбираемо мистика. Ами не е мистика. Христос е влязъл в историята в трета година преди Христос, казва тези думи, те са били написани от апостолите, аз имам връзка с този негов дух, който отново ми говори думи. Бог не говори с емоции, Бог не говори с облаци, Бог не говори с мистики, Бог говори с слово. И Бог е призовал вярващите, църквата му, да говори с слово. Ето това, което в момента правим. И доколкото Бог ни е дал мъдрост, всеки един вярващ е длъжен да може да изрази своята вяра. Думата апология дава думата, названието и на една част от богословието, която се нарича апологетика. Апологетиката е наука, която изучава Божието слово, изучава археологията, изучава историята, изучава всичките писмени източници, които имаме, преписите на Библията, изучава други религии, за да може да даде такова разумно и обосновано и убедително обяснение и защита на Христовата вяра. Има много такива организации по света, които този стих, 15-тия на нашия текст днес, са го взели за своето мото. Не е случайно, защото това изразява същността на това, какво е да убедиш някой свой приятел в истинността на Божието Слово и на този, който в него пише за него, в цялата Библия за Христос. Трагедията на нашето време е, че мнозина християни, в общия смисъл на думата, не вярващите, не познават вярата. Не знаят в кого вярват. Те вярват в някаква мистика, вярват в някаква сила или каквото и да е. Или дори да вярват в личния Бог, личностния Бог. Не знаят кой е той. Не знаят какъв е. Те стават лесна плячка на всякакви лъжеучения, на всякакви злонамерени хора, които искат да злоупотребят с това незнание. Бих дал пример за това, понеже аз самия съм изкушен от апологетиката и активно следя информация и чета статии по темата. Наскоро разбрах за тенденция, която се случва в западните общества. Т.е. това, което ние живеем, бидейки част от западната цивилизация. Християнството не е в напредък в западната цивилизация. Да го кажа най-меко. Ако по-лошо би го казал, е в упадък. Не защото не е истинно, не защото този, който спасява, е скъсил ръката си или защото е по-несилен да го направи, а защото хората се обръщат гръб на Христос. До голяма степен. Някои от тях продължават да си казват, ами аз съм християнин, аз съм роден в Англия, в България, в Румъния, в Щатите, но ние сме християнска страна, аз съм християнин. И е много лесно да дойде някой човек, който познава малко по-добре от тебе, малко, забележете, не познава, а малко по-добре само от тебе, твоето слово, Библията, и започна да казва, ти знаеш, че Библията също не е вярна. Библията е преписвана хилядолетия и това, което ти чете сега, няма нищо общо с това, което се случило и там в началото. И знаеш ли, че император Константин, 4 век, той за своите политически цели е пренаписал Библията цялата. И знаеш ли, че в Библията пише, че ти се кланяш на три божества? А Бог е само един. А знаеш ли, че Мохамед е най-новия и най-последния пророк от всичките, които са описани в Библията? И знаеш ли, че Христос говори за него в Йоан 14 глава? Там се говори, че ще ви прати друг утешител, който ще ви научи на всичко. А знаеш ли, че Коранът е написан по един чудоден начин и то е третата глава на Святата книга. И знаеш, че ти трябва да станеш мюсюлманин всъщност. Добре, че вярваш, че си християнин, но Бог иска от тебе да се довериш на него от крайно послание. И знаеш, че човек, който искрено иска да следва Бога, но не го познава по никакъв начин, лесно би бил залъжен от тези думи. Защото нито една от тези думи не е вярна, която казах сега. Нарочно изборих конкретни неща. Нито едно от тези неща не е вярно.
И ако е интересно, що не е вярно, може проследите, имаме материали в интернет, достъпни на български, на английски, на руски. Може да разберете, защото тези неща не са истина. Защо Божието Слово е същото, практически каквото е било първи век, въпреки че нямаме оригиналните, нарича се автографии, оригиналите написани от писаря на Петър или от самия Павел, неговата ръка. Нямаме ги тези. Но ръкописите, които имаме, много ясно и точно казват, каквото казва. И Бог е, да, един Бог, който има три личности. Това е много ясно видимо в Библията. И е много ясно, че Мохамед, за съжаление, не е пророк на Бога. За съжаление, казва, защото този човек също е бил жертва на самия себе си. Макар че бил с жесток характер и избил много хора. Много други неща могат да се кажат тук. Не искам да отнемам времето за тези неща. Искам да продължим Божието Слово. Но ако вие не познавате вярата си и сте решили да следвате Бога, сега е момента да започнете да изучавате по-сериозно. Но какво вярваме? Забележете думата в зелено, думите. Да отговорите на всеки, който ви пита за вашата надежда. Между другото, забравих да кажа нещо друго, за който ви пита и да отговоря. Забелязате ли, че тук е малко пасивно? Аз си седя и си живея живота и изведнъж идва някой, който ме пита. Абе, ти защо така си дружил с хората? Абе, защо? Уния като ме правдаха, защо? Не върна. Питаме, аз отговарям. Това е, може би, най-ефективният начин, органичният начин, когато някой познава моя живот, живее с мен близо, колега ми е, или е приятел, или е част от семейството ми, да види това, което Бог изгражда по Неговата милост и по Неговата благодат в мен. Да види тази разлика, която съм бил преди и какъв съм сега. Какъв е живота ми, ако се покрявам на тези думи. Това е най-органичният и най-силният, най-силното свидетелство за това, кой е Христос. И какво прави в живота на всеки, който реши да е негов приятел. Това е най-силното свидетелство. Това, разбира се, не изключва ние да отидем, ако аз съм вярващ човек, при някой да му кажа добрата вест. Това не изключва ние в парка да разкажем на хората по Великден или по Рождество Христово за това кой е Христос. Това са го правили самия Христос, ходили са по всички села и градове на Юдея и на другите, Галилея и на Самария областите. Те са проповядвали. Сега в момента проповядваме. Най-органичният, най-силният начин е личното свидетелство. И затова ролята и отговорността на всеки един вярващ, всеки един, който се нарича с неговото име, е много голяма. Да не го сравним това име, а да сме украшение за него. Да сме свидетелство за него. Да съм добро свидетелство. Въпреки моята слава. Но да се върнем на зелените думи. За нашата надежда, за моята надежда като християнин. Между другото, благодаря на Стани, който ми обърна внимание на тази дума, аз се бях подминал. Предполагам, че който от вас е чел малко от Библията, поне и другите, да ви разбирате, вашата надежда или сигурната надежда, за която Павел говори в своите послания, и това е всичко, което благовестите говори. И Петър говори на вярващи хора, той не тръгва отново да им благовести. Той каза, знаете вашата надежда, отговорете и разкажете на този, който ви попита. Но важно е да кажем каква е нашата надежда. Преди време бях попадал върху Тит, трета глава, това е от Павел написано послание. И в третата глава има няколко стиха, които са много силни за мен лично. Това е сбито екстракт по най-хубавия начин казано в цяло някакво изречение от цялото благовестие. Аз лично ползвам тези стихове винаги, когато се чуя как да обясня на някой или да прочита какво е Христовото благовестие. Нека да ви го прочита. Защото и ние някога бяхме неразумни, непокорни, измамвани и поробени от най-различни страсти и удоволствия. И като живеехме в злоба и завист, бяхме отвратителни и се мразихме един друг. Но когато се яви благостта на Бога, нашия Спасител, и Неговата любов към човеците, Той ни спаси не чрез праведни дела, които ние сме извършили, а по Своята милост, чрез укъпването, т.е. новорождението, и обновяването на Светия Дух, когато изля изобилно върху нас чрез Исус Христос, нашия Спасител. Така, оправдани чрез Неговата благодат, да станем според надеждата наследници на вечния живот. Вярно е това слово. Ето това е моята надежда. Това е твоята надежда, ако ти си вярваш. Ето за тази надежда увещава Петър да отговарят вярващите хора.
И забележете, продължава да отговорят с кротост и уважение. Кротост и уважение. Не е арогантно. Няма място за високомерие или презрение към някой, който не знае или не разбира това, което в момента не обясняваш. Или те пита някакви невероятни фантазии или глупости. Вие знаете ли, че Библията е написана 15 век? Пълни глупости са това. Но високомерието е абсолютно неуместно. Благоговение е начинът, по който аз бих описал тези думи общо. В тон на любов, в начинът, по който бих казал нещата, ако Бог присъства лично до мен, ако Христос застане до мен и слуша нашия разговор. Дали би изпитал радост от моите думи или би се засранил за мен, ако се държа по арогантен, груб начин. Защото другия не знае, другия човек е неук или е повярвал на глупости. И с тези думи осъждам себе си, между другото. Соча към себе си, главно, защото аз съм правил тези неща, мислих, че съм вярващ в юношеството ми и в големите класове на училището, когато знаех всички неща и бях чел Библията и да. Купон на студенти и вино и така нататък не е първо най-добрата ситуация за обсъждане на Божието Слово и второ, моето отношение беше такова. Тоест обратното на това. Обратното на това, което казвам. Срамувам се от това време, съжаление казвам. И разбирам колко е безумно. Ако увещаваш някого, увещавай го с любов. Христос беше кротък. Няколко стиха отново в потвърждение на това. И говорят и всъщност и за, цялостно за това какво е да си кротък. Исус казва, научете се от мен, защото съм кротък и смирен по сърце. Това е същия Христос, който гневно казва на хора, които са още образовани в Словото, който им казва, че са въросани гробници. Това е същия Христос, който говори и проповядва силно. Божието Слово казва и това е истина, че това е кротък. Нека ние да бъдем така кротки. Продължавам. Във 2 Тимотей апостол Павел заръчва. Господният слуга, всеки от нас, който вярва в Христос, Господният слуга трябва да бъде кротък, способен да получава, търпелив, с кротост да увещава противници. От нашия текст, 1 Петрово, ради проповяда преди 2 седмици за как трябва да бъдат съпругите, християнските съпруги, конкретно. И съпрузите, но текстът е за съпругите в този контекст само. Следващата жена, Христос жена, е украсена с смекленото украшение на кротък и тих дух, което е скъпоценно пред Бога. Ето такова трябва да е отношението на всеки един, който бъде попитан или има възможността да сподели защо има тази надежда, защо вярва в Христос. И така, ако обобщим днешните стихове, какво казват накратко? Какво казва текстът? Първото нещо казва, съзнателно вярващите хора да подражават на характера на Христос, да понасят страданията заради Бога, с разбиране защо се случва това и с твърдост. Това е добро свидетелство за Бога пред целия свят и вярващи и невярващи. И другото нещо казва, да се стреми всеки вярващ човек с целия си живот да сочи към Христос. Аз самия да живея самите негови любов, търпение и неговата правда. И с това отношение да общувам с всеки един друг човек, още повече, който ми попита за тази моя надежда, тази моя вяра. Няколко въпроса към нас самите, да се запитаме и да отговорим на себе си самите. Дали свято почитаме Господ в сърцата си, с всичко, което съм аз съм. Дали съвестта ми е чиста, когато страдам? А когато съвестта ми е чиста, да знам, че страдам за правдата. И ако аз съм вярващ, редно е, нужно е и полезно е винаги да бъда готов с кротост и уважение да отговоря на този, който ме попита. За моята надежда. За тази вечна надежда, която няма да изтлее. Господи Исусе, благодаря ти за Твоето Слово. Благодаря ти за Твоя апостол, който е написал думите. И с това, че можем и днеска да ги четем. Господи, благодаря ти за това, че всеки от нас, който чува,
Господи, може да приложи това за себе си. Господи, и това, че ти даваш тази сила. И ти променяш сърцата. И ти помагаш на слабия. Благодаря ти, Господи. Моля те, говори на тези хора, които може би още не те познават, но чуха това слово. Моля те, помогни им да видят, Господи. Срещни ги с хора, които са вярващи. Покажи им, Господи, какви са те. И дай сила на тези вярващи хора да се добърват в себе. Добро си вето с тези. Нека да бъде, Господи.